Не мога да повярвам, честно казано, че преди 10 месеца и половина точно бяхме тук и снимахме подобна машина, даже тази, а сега я карам. Това са 20 тона и струпите отзад са над 30 тона машина. Просто е изумително и не мога да повярвам, че ми се случва. Машина Ponce, която не мога да повярвам, че карам днес след толкова време. Тогава не съм подозирал, че ще седна въобще зад волана, но всъщност машината няма волан. Ponce марка, която каквото и да кажем за нея като традиции, ще е малко. Тя се ражда от амбицията на Енари Витгрен, който е човек на гората, или по-скоро човек, който се занимава с дърводобив. Но тогава не е имало машина, която да отговори на неговия стандарт. Всичко, което е взимал, се е чупило и не е било достатъчно надежно. Затова основава марката, кръщава я Ponce. Следващата революция, след като създава продукт, който е изключително траен във времето, през 83-та започва да използва алуминий в конструкцията, което прави самите машини по-леки, което е много добре за проходимостта и по принципи за опазването на гората. През 88 обаче се налага да продаде фирмата, но тъй като си обича своето отроче, да го наречем, и си я купува обратно през 93-та година и от тогава до ден днешен тя е семейна фирма, която вярва в традициите и в качеството, което предлага през всичките тези години. Тони, здравей! Здравей! Виждаме се отново 10 месеца по-късно. Представителят на Прогрес Техник, фирмата, която е отговорна за вноса на ето тези огромни и супер впечатляващи машини. Тогава наистина ми се взе акъла и днес отново се запознавам с детайли, които не бях виждал. Въпросът ми е колко екзотична е марката. Сега 2023 година Ponce произведаха своя 19 000, ще да кажа автомобил, защото това снима обикновено, това е нещо много по-различно. 19 000-та машина за 53 години история, това прави около 350, не около, точно 358 машини на година. Само че те в началото не са правили толкова. Това много ли е или е нормално? Това не е малко, защото все пак е специализирана горска техника и не е толкова разпространена. В България вече имаме около над 70 машини, където работят. 70? Това е... Да, само на Ponce, харвестери и форвардери. Тоест навлиза популярност и в България, защото тя е световно известна. В общи, когато се стигне до обсъждане на каква техника да се вземе, Ponce винаги е в горния край на списъка, който не е така или иначе много дълъг, но те са известни с надежността си. Да, една от най-популярните марки в световен мащаб. При вас идва клиент и казва, искам такава, избира си, тя чисто нова ли, има ли вариант за върнати, например, или... Как се случва цялата покупка, избор на такава машина? Основно предлагаме втора употреба машини, които са проверени в Съюза Финландия и ние даваме насоки на клиентите, коя машина евентуално би била най-подходяща за техните нужди. Какъв размер форвардер или евентуално харвестър, това, което най-добре би им служило. Защото форвардер като този, например, мисля, че са над 8 модела имат в портфолиото си. За много хора според мен им изглеждат почти еднакви всичките. Да, но има голяма разлика в кран, двигател, дали е 6x6, дали е 8x8. От Финландия, т.е. машината се отива в Финландия, тя се реновира, така да се каже, идва в България на цена, която е по-различна на нов. Точно така, да. А ако нещо се щупи, например, като резервни части, те не могат да се вземат тук от местния магазин? Ние работим директно с производителя и поръчваме частите от завода, като
Но не е ли бавно това нещо или колко време може да дойде някаква част до тук, до България? Ами ако дадена част трябва да се поръча спешно, има вариант да бъде доставена с самолет, което се случва доста бързо, в рамките на 24 часа 24 от поръчката. Да. Иначе е възможно и по куриер, нали, по стандартния начин, но това отнема повече време. Щом се виждаме за втори път с теб, очевидно имате цел и посока. Обсъждали сме, че държите на качеството и не случайно се занимавате с тези неща и да популяризирате самите машини. На къде гледате в Прогрес Техник? Точно така. Нашата визия е всеки човек закупил употребявана машина от нас да е толкова доволен от нея, че да би искал да закупи още една машина от нас. Тоест да се върне, Точно така, да е доволен. Да създадете лоялни клиенти всъщност. Да, това е най-важното. Когато представихме Ергото миналия път, бях впечатлен от всичките функции, даже сигурно съм се запознал с една 100 000 от тях. Ярмо тогава беше дошъл специално от Финландия, за да прави обучение в страната. Само че той, доколкото сам в момента не е тук, пак ще идва. Как се случват нещата, ако имате клиенти тук, които имат нужда да разберат как функционира цялата техника? В момента имаме нов колега, който се казва Александър и той отговаря за обучението на новите оператори за работа с машините. И в момента имаме симулатор, който сме оставили в Лесотехническия университет, където правим въвеждащи курсове за обучението на бъдещите оператори. Тоест той може да ни каже реално за какво става въпрос и за програмата, която е вече на местно ниво провежда. Точно така. Сега сме в кабината на Forwarder, за да ви обясня всяко копче за какво се използва. Не, шегувам се, това би отнело сигурно още 50, 70, 100 минути. Важните неща са комфорта в самата кабина. Първото нещо е, че и менюто е изцяло на български. Виждате, зареждане, доставка, обем, няма въпросителни. Тоест, операторът на тази машина не е нужно да знае английски и за да може да работи с нея. И това е интересно, защото очевидно, че пазара в България не е толкова голям, но въпреки това има меню на български, което ми харесва. Друго е, домакините ни казаха, че операторът може да направи връзка, например, от работното си място с семейството си през самата кабина. Тоест, ето вижте, даже тук си има клавиатурка, която да си пишете. Тоест, не се чувства отдалечен, може да провежда нормална комуникация, да си говори с децата си, например, и така нататък. Тоест, кабината е съобразена изключително с това да е комфортна на оператора. За седалката няма да ви обяснявам колко е комфортна. Има печка, има климатик, всичко е електрифицирано и автоматизирано, така че ако си мислите, че е много трудно да се кара, да, има тънкости, но всичко е направено да е интерфейса, както е, как се казваше това, Human Machine Interface, цялото това нещо, нещата да се случват изключително лесно. Освен това, има и микровълнова и хладилник вътре в кабината. Така че вие сте като все едно сте си в една гарсоньерка, с която може да товарите до 16 тона дърва отпред. Крана си е голяма работа. Да. К100 е модела, те са 4 модела монтират. 7, и нещо до 9,5 метра може да се опъне ръката и 160 кН дига. К100 плюс е този модел. Значи, сега съм на втора, гледайте са работи. Да. На първа са варя оборотите на 1200. По-икономично става. Да. Пък на трета на 400 човек. И виждам, че тя е на 6900 км тази машина. Всичките са в гората. И метраж пише. Само искам да ви покажа Томата, откъде му се налага да минава, за да стигне до кабината. Защото сега ще спуснем по стръмен маршрут. Как е, Тома? Добре. Добре, ама ще да падне. Аз със сигурност ще минем по най-стръмната част, която съм виждал до сега с тази машина. Но нашият опитен водач не ти е за пръв път тук, не? Нищо работа. Искам да видите за какъв наклон става въпрос.
А казваш, се е случвало да има с греблото да трябва да спираш. Пускаш греблото, Тръгва за сила съм, направо ударя гърбът седалката. Отиде пак. всичко надолу тръгва, без... Готвям греблото предварително, го свалям долу, опирам го на земята един път. Малко го дигам и докато се засили с ръчката, се управлява с джойстика трак. Аха. Като тако си спирам. Добре. Надигвам го, пак тръгвам. Като тръгне да се хлъзга Значи да, това отпред не е спойлер, си е гребло, за да... и тук бяха станали големи коловози. И се пуска греблото да ги... Мале. Изумително е такава машина, как може да се хлъзга и откъде може да минава. Ама на много стръмно място. Пък иначе... А гума пукал ли си? Не. Са Тя много здрави гуми. Просто... трудно се пука. Краси, Bull Forest 2012 година, това е фирмата, твоята фирма, която притежава тези машини. Точно така. От кога се занимавате с спонсор? И колко машини имате всъщност? Това е интересно. Общо имаме 5 машини Ponce, 3 от които са форвардери и 2 харвестера. Като най-напред закупихме един форвардер, втора употреба. Един вид, който да пробваме, понеже разбирахме, че дърводобива трябва да се механизира, да създадем по-добри условия за самите работници, за да може да привлечем работна ръка. Хора, които да искат да работят в гората, защото това в последните години се оказва голям проблем, понеже трудът в гората е много тежък. Ние потърсихме начин да улесним работата, да направим работния ден на операторите по-добър, в по-комфортна среда, по-лесен и естествено да намалим разходите за транспортиране на дървесината. В началото наблюдавахме няколко марки машини. Защо се спрях на Ponce? Първо, че това е европейска марка машина. Второто, което най-ме убеди от всичко, че частите, които поръчваме, пристигат на следващия ден или на последващия и сервизният екип реагира на време. Тоест постоянно може да разчиташ абсолютно, на машини. Да, защото много е важно не да имаш машина, а да имаш работеща машина, която рано или късно се наложи да ползваме сервиз. До сега не сме имали абсолютно никакви проблеми с сервиза, много пъти са идвали при нас, просто да видят машините, да ни питат как се чувстваме, нали, как операторите, как ги намират. Нали. Има обратна връзка, има комуникация, има разбирателство, има съдействие и общо взето от прогреса сме много доволни. До сега не са не излагали за абсолютно нищо, надявам се да не се случва. То ни слушаш ли? Така че бихме продължили да работим с тях. За края на тази година обмисляме закупуването на още един форвардер. Вие имате бизон, бъфало. Разликата между тях не е толкова голяма, но всъщност и двете ви помагат, оптимизират ви като, например, товароносимост над 15 тона, не така беше? Да, разликата в двете машини е в товароносимостта е 1 тон. Не е толкова голяма разлика. Въпросът е, че тази машина има съвсем ново поколение скоростна кутия, която позволява извоз на дълги разстояния. Което е важно. Което е много важно, да. Защото не всеки път можем да работим да правим извоз на къси разстояния. Което е интересно, защото аз не съм много запознат с големите машини, строителни, тъпкъв тип като тази, но доколкото логично погледнато, големи машини като тази не би трябвало да могат да преодоляват дълги разстояния, защото си за локация. Но ти казваш, че всъщност тази... Точно за това закупиме този модел, който го прави. Да, т.е. имате повече гъвкавост. Повече гъвкавост има, да. Работи на по-дълги разстояния, без да загряват диференциали, без да загрява скоростна кутия. За двигател няма какво. 7,7 да. Мерцедес, той е доказан във времето. Да. Доста икономична машина, въобще разходите, които правим с нея, нали, за извоза на дървесина. Доволни сме, затова имаме и 3 машини, затова ще се купим още една. Тоест ние променихме сега начина на работа, като намалихме разходите. Да.
И искам и още един много важен въпрос относно самата дървесина. Александър спомена, че трябва да се внимава с някои неща. Много хора според мен не знаят. Те си мислят, тук влизат тези с големите машини и почват наред да секат, което всъщност не е така. Има си определени дървета, които се секат тук. Когато варихме, всъщност видях, че много дърветата вътре са... Има и кухи дървета и така нататък. Как се случва този подбор всъщност? Значи всичко това се случва с горско стопанисване. Значи ние не можем да влезем и да сечем, тук е не харесало, там не ни харесва. Всичко това се прави, нали, с горското стопанство, като те определят коя буква, в коя година, какво ползване ще има, като дърветата, които се секат, са предварително маркирани с контролна горска марка, определят се кои дървета да се отсекат, предварително се залагат извозните пътища и по този начин се добива определената дървесина от горското стопанство. Дори и пътищата са абсолютно. Значи ние не можем да направим пътища откъдето си пожелаем или както си пожелаем. Всичко е съгласувано предварително с съответното горско стопанство. Да, т.е. трябва да се отсече това, после онова дърво и затова ви трябва някаква машина, която да е гъвкава. Ти ми спомена, че има места, които са специално предназначени за отглед... Т.е. като аз си го представям като градинки, които се съдят с дървета, за да се отсекат, но има тук в гората млади дръвчета, които не са за сеч и съответно трябва да се пазят. Има ли някакъв начин, който това да се случи? Младите дръвчета се пазят. Даже измежду тях има дръвчета, които трябва да се отсекат, но това е работа на горските да маркират определени дръвчета, които трябва да се отсекат. Едни трябва да се отсекат, за да може други да се развият и да пораснат правилно. Може би имаш предвид че машините мачкат почвата и за подъста дали. Според мен това е най-щадящия метод, който работи в гората. Работили сме и по други методи, с дърпане на трупи, с влачене на дървета. Може би дори там се нарушава повече подръста, защото машината минава по един и същи път, минава по един и същи маршрут и не гази, не ходи из гората, не гази безразборно. И според мен мога да покажа даже и обекти, в които са работили машините. Едни от първите обекти, които сме работили, след една година въобще не може да се разбере, че вътре е стъпала машина. Нагледно могат да се видят. От това, което видях аз, нали, след излизането на машините, просто мога да обясня това, че никой друг метод така не щади гората. Говоря, нали, механизиран метод. Затова продължаваме да работим с тези машини и за напред ще е така. Благодаря ти много за разговора. Ти спомена, че обмисляте още покупка на още такива впечатляващи за мен и за нас, надявам се и за хората, които ни гледат. Да имате прогрес, както и прогрес техник нататък и да се видим скоро за още интересни Дай Боже да сме живи и здрави, ситуации. Разбира се. Сашо, здравей! С теб не сме се виждали. Запознахме се сега, защото ти си нов участник в екипа на Прогрес Техник и Понсе. Понсе е марка, която тебе ти е позната още преди тях да срещнеш, нали така? Да, абсолютно. Значи за първ път се запознах с марката 2017 година на едно изложение в Швеция, в град Йонгшърпинг, Елмия Луд се казва, и реално там за първ път се качих на Понсе машина, покарах, нали, имаше тест драйв и като цяло тогава съм изключително запален. Бяхме така любопитно изненадани, че всъщност имаш интересна история, свързана с предното ни видео за Понсе и за Прогрес. Аз разбрах за Прогрес Техник чрез вас, понеже не съм вярвал, че има машини в България. До тогава не знаех, че има хора, които го правят това нещо. И ние не знаехме преди това, между другото, но ти си гледал нашото видео, т.е. си го намерил по някакъв начин. Да, съвсем случайно попаднах на вашето видео, написах горски харвестър на български в интернет и ми излезна статията на Dizzy Riders. И в последствие, в момента, в който видях, че има хора, които внасят Понсе машини в България, директно се свързах с Прогрес Техник и така започнах вече, нали, от лятото работя за тях. Малко по-малко от 10 месеца, реално, защото ние тогава снимахме видеото, което е страхотна история наистина. Лесотехническия университет си завършил и Тони спомена, че имате някакъв симулатор там. Който има интерес, може да се качи
да пробва. Идеята е изцяло демонстрационно да покажем какво правят машините, как работят. Тоест, той симулатор все едно управляваш машина на Ponce. Това е пълен симулатор, който симулира реална работна среда. Работи се с джойстиците, които са в машината. Контролите са абсолютно едни. Абсолютно еднакви са контролите. Идеята е всеки един оператор, преди да се качи на реална машина, да направи известен брой часове на симулатор и в последствие да може да бъде готов за истинската машина. Тоест има потенциал за такава програма с университета, студентите, които да могат да опитат опит да натрупат още преди да са се запознали. Дори то не е казано, че те ще карат след това такава машина, но самия интересно е да се запознаят с какво може да ги посрещне вече по-нататък, както примерно при тебе се е случило. Идеята е наистина да работим и в бъдеще с университета и евентуално, нали, да създадем, нали, по-задълбочени курсове, вече, които да са в пряка полза на дърводобивния бизнес. И ти си човекът сега, който отговаря за това нещо и за обучението на клиенти, които, защото със сигурност има хора, които се запознават сега, научават, че Ponce е лидер в този тип технологии и машини, купуват си машината през Прогрес Техник и вече ти си човек, който да следи процеса, как самия оператор вече се обучава на нея. Да, необходимо е всеки един оператор да има поглед не само върху машината, но и върху гората и това, което се случва вътре. Това е интересно. Обясни ми повече за... Необходимо е всеки един оператор да познава какво е ценно в гората, как трябва да мине възможно най-леко върху почвата, без да нанася повреди странични. Просто е необходим опит за самия оператор. Нали? Тоест не машината може да мине от тук направо, дай ще карам направо, ами трябва... Има си наука, свързана с гората, за да може да се запази максимално природата. Точно така, дори, нали, в нашите условия е по-сложно, отколкото на запад. Тук имаме много дървесни видове, много по-сложни екосистеми, които наистина, за да бъдат максимално, нали, опазени, си трябва опит и си трябва операторите да познават много добре. Което е твоята задача и ти това правиш всъщност. Абсолютно, да. Често след снимки казвам какъв невероятен ден, дори с Тома и с Паз го коментираме, но днешния беше много различен и не бях вярвал, че някога ще седна да карам подобна машина, при това машина Ponce, която е 20 тона, 3 метра висока, да не навлизам в подробности. Уникално преживяване в гората, което се случи благодарение на нашите домакини, на Краси, на Тони и на останалите, така че сме благодарни целият екип. Надявам се и на вас да ви е било толкова интересно, колкото на нас. Абонирайте се за канала, ако още не сте, Facebook, Instagram и разбира се сайта ни Dizzy Riders, който ежедневно качваме интересни материали. Това е за сега от мен. Нас. Чао!